Сега ще кажа един блестящ пример, за който може да се пренесе в сегашното време, тъй като това става по времето на големите руски писатели, специално Пушкин поет, Пушкин и Гогол, които били приятели. И веднъж, след като си пиели заедно чая или водката, Пушкин казва да знаеш, една идея имам великолепна. Трябва да се пише обаче много голяма книга. Аз съм поет. Не ми се пише чак толкова дебели книги. И ще ти кажа сюжета за какво става въпрос и му дава идеята за мъртви души. Гогол написва един великолепен роман Мъртви души. Там се една дума се казва за един дребен помещик, малко мошеник Чичеков, който се изхитря и започва да купува мъртви души от различни други помещици, като ги записва, че са негови подвластни и са живи и по този начин започва да израства като дворянин и помещик. Чрез тях. И забогатява. От нищо нещо. Обаче в крайна сметка се разбира това, в тази губерния, където той живее, и хваща го полицията, и го, измамата е явна, и го завежда при губернатора. Губернатора вижда, познава Чичиков лично, разбира се, и Чичиков попада на колене, лази, целува му краката и му се моли да му прости, защото знае, че губернатора веднага ще го изпати на заточение в Сибир, докато е жив. Едно време в, до Сибир се е пътувало някъде около 5 години и затова онези, които са били наказани до 10 години, са били по-наблизо в затворите и на Каторга, а не до Сибир, защото само 5 и 5 е 10 години пътя да отидат до Сибир и там, ако са 10 години или 20 или 30 години до животно, е там. Така. Благодарение обаче на този случай с Чичиков, губернатор започва да прави едно разследване на злоупотребите, да лаверите, значи корупцията, причиновническия състав в своята адмистра... администрация. Какво му донасят тайните служби, той се хваща за главата. Толкова много злоупотреби, кражби, измами, ама. Толкова пропаднала, толкова неморална администрация, че той е свесен, чист и наистина морален, ръководител се е хванал за главата. Трябвало всички, цялата администрация от раз да я вземе, да я арестува и веднага да я изпрати на заточение. Всички те, хиляди чиновници, от най-малкия до най-големия, в различни места. В администрацията, където е работил. След като разбел за какво става въпрос, Гогол го описал великолепно. Той дал им срок, две седмици, ще ще помисли или една седмица, не си спомням точно, но мисли през това време и се чуди. Какво да направи? В крайна сметка получава прозрение, значи той е бил не само ръководител, който е бил материален такъв Икономически. Но е, у него е имало и дух. Затова е бил и морален човек, този губернатор. И е вършил двете работи едновременно. На цар и на жрец. Значи на ръководител. И той приема това мъдро решение. И си мисли. Ако всичките сега ги събере и ги качи и замине, ще остане без администрация и докато се обучат, новите ще мине много време. Така. И какво прави накрая? Прощава на всичките и ги оставя. С всичките им мошеничества, измами, корупции и каквото му дойде на човека, но за такава материална и морална деградация. Обаче им казва, че който се провини вече, това е заминава за Сибия. Това е изключително мъдро решение. Това е едно всеоплощение на този прекрасен ръководител, защото когато остана да работят, ако назначи нова администрация, първо трябва да обучава и тя ще стане същата корумпирана, защото цялото общество е такова и не е дошло времето на истината. Да. Не е дошло. Когато дойде времето на истината, тогава вече Обществото изменя всичко. Всичко се променя. И от тази гледна точка той решава наистина по един изключително бъда начин нещата. Каквото са ограбили, каквото са направили, им прощава. Но вече те ще започнат да работят винаги с едно на ум. А това едно на ум винаги могат да си платят. С земния живот. А човек, който държи за материята, той е страхлив. Той е то толкова уплашен човек. Само духовният човек смело посреща онази кака хубавица, която идва и му казва, дойде време, свърши на земята тук определеното ти време и тръгвай с мене. Това е и сегашната картина. Значи, сега малко са такива, мъдри, наистина, ръководители, независимо, като той е губернатор. Поне това е моето мнение. Да разбирам. Не, че ги няма. Има ги. Но има доста време, докато стане превес на духа, а духа винаги е командвал материята, това искам да ме разбере всеки един. Обратното никога не е било. Но, както казва учителя, до сега, той живее в началото на 20 век, почти до средата, до сега казва, злото е командвало, доброто му е служило. Но вскоро време ще дойде, а това време вече настъпва, злото да започне да служи на доброто. Това вече са подстъпите към новото време, което е казано новото небе и новата земя. Тоест, без дух вече нищо не може да стане. Не се ли влага духовност навсякъде, няма просперитет. Има едно зацикляне, има едно връщане и една инволюция, която няма да. Дали е държава, дали е цялата планета, дали е отдел, отделен континент, дали е отделна държава, отделен народ, общност, няма никакво значение. Всички трябва вече да се държат за духа. А в тези страни и народи, които наистина са по-духовни и по-рано са тръгнали по този път, няма от какво се страхуват. За тях няма да има никакви бедствия, катаклизми, пандемии, чуми и както ще да го наречем. Няма. Поради тази причина. И това е техния бонус. Че са тръгнали малко по-рано от останали.